как някои от термините хората, обикновено термина, в който има повечко наука, се смята за някакъв скам едва ли не, защото биологична възраст, какво ми говориш, това е някакъв, нали, някаква глупост. Хронологична възраст, какви са тези неща. Но пък, примерно, се връзват по някакви термини като детокс и така нататък. Не, това е маркетингово нещо. Това е нещо, което, да, и аз бих използвал, примерно, детокс, биохакинг и така нататък. Но същевременно то, ако го погледнем, е абсурдно само по себе си, защото за да детоксикираш, ти трябва да имаш много конкретен, специфичен токсикиращ процес на интоксикация, нали, което в повечето случаи не е така. Това са естествени процеси, това е естествена физиология. Или, примерно, биохакинга, където хората, добре да е биохакинг, какво значи да хакнеш, в смисъл хакване не е ли зловредно прецакване на работеща система, ма ти, примерно, ядейки правилна храна или приемайки някаква правилна суплементация или тренирайки, ти какво хакваш? Тя, нашата система, софтуера ни е програмирана да работи по този начин. Ти, напротив, не само не го хакваш, ти го подпомагаш, подобряваш. Биохакинг, да речем, сега бих се замислил, биохакинг би било това генното редактиране, в което се използва една CRISPR-Cas технология, в която примерно се изрязват, наскоро бяха изрязали цели такива хромозоми бяха махнали в синдром на Даун, да речеме. Това е някак биохакинг, защото това не е естествен процес, това не е толкова естествен процес. Така че да се върна на биологичната и хронологичната възраст, да, има разлика. Хронологичната възраст е тази, която е ясно, нали, че по ЕГН си имаме, а вече биологичната възраст на много нива е доказано от много експерти, от много учени, които се занимават с това. Това вече е комплексност от различни индикатори, фактори, които са изключително измерими, изключително конкретни, които показват колко бързо или колко по-бавно всъщност ти стареят клетките на клетъчно биохимично ниво, защото всъщност стареенето на клетките е един, бих казал, абсолютно естествен процес. Той не е неестествен, той трябва да се случва. Не случайно има едно много интересно понятие апоптоза, това е така наречената програмирана клетъчна смърт. Не само, че стареенето е процес, но и смъртта е част от биологичните системи. Най-малкото има кръговрат на веществата и ако няма смърт и разграждане, няма да има нов живот. Нали? Това е принципа на биологията. Нещо умира, за да се появи нещо ново. Добре, защо може да осъществим, да наблюдаваме стареенето на клетките, значи има и как да го забавим. Точно така. Да, има как да го забавим. Те са, сега не си ги спомням наизуст всичките фактори конкретни, които са, пак казвам, те са много специфични, конкретни, не са някакви мъгляви. Това са молекули и биомаркери, които всъщност показват най-общо казано теломерите, за които всички са чували и говорят, както при всяко отделение на клетките, те, нали, намаляват, т.е. се губи някаква генетична информация. Те са много важен индикатор. Да, обаче имаме така наречените, в момента забравих на български, свободни радикали. Това са такива форми на кислорода, които неизбежно се продуцират, когато ние го използваме, защото кислорода е много интересна молекула. То е хем рецепта за живот, защото всъщност кислорода е молекулата, която дишайки, тя се транспортира до митохондриите. Там митохондриите я привличат, тя чрез дифузия влиза през мембраните на митохондриите, благодарение на един такъв, как да го наречем, градиент, който се получава. И кислорода си намира мястото и всъщност кислорода е молекулата, заради която, разбира се, има и анаеробен механизъм, който е доста по-неефективен, доста по-рядко се използва и се използва от нашите клетки само в момент, в който, примерно, когато се премине лактатния праг, нали, вече не може да се използва ефективно. Точно така, има дефицит на свободни митохондрии, на кислород и така нататък. Точно. Кислорода всъщност прави целият този процес на синтезиране, на образуване на енергийните носители, защото ние много свободно така боравим с енергия, като че ли енергията е, как да кажа, нещо мъгляво. Тя е хем мъгляво, защото е много сложна от гледна точка на това какво точно е енергията, но същевременно знаем, че енергията, която ние използваме, тя е просто химична енергия, разбира се, кинетична, потенциална и така нататък, но ние използваме АТФ, аденозин трифосфат, универсалната, молекула носител на енергия, която основно се продуцира от митохондриите благодарение на кислорода, който си приема електроните, които всъщност чието произход е глюкозата, основно глюкозата, храната. Всъщност храната ни дава това, тя ни дава структурни единици да си правим протеини и други неща.
и разбира се дава ни енергия. Т.е. дава ни химичен носител на енергията, който ние си трансформираме в митохондриите с участието на кислорода. Но кислорода може също да отделя и такива радикали, такива опасни молекули, които водят до оксидативен стрес, което е също една от зоните, която влияе съществено на стареенето. Така наречените имунни молекули. За това колегите, които изследват в гликаните, това са, пак казвам, молекули от имунната система, които също са сериозен индикатор за биологична възраст и за клетъчно старение. Те са базирали техния тест точно на тези молекули. Митохондриите, съществен компонент също от старението, от клетъчното старение и много други такива подобни, но те пак са молекулярни, молекулни, биохимични маркери, които ние използваме, за да установим дали клетките стареят, с каква скорост стареят и дали могат да бъде предотвратено това нещо. Всъщност въпросът, който ми зададе. Разбира се, че има механизми, с които това може да бъде спряно, не. В някаква степен мисля и, че не трябва да бъде спирано. Контролирано, да бъде направено така, защото ето в момента можем да отворим и вече и темата за дълголетието, говорейки за стареенето. А всъщност дълголетието за мен не е просто механичното да живееш дълго, въпреки че дълголетие означава дълго живеене. За мен основно е качеството на живота. Как живеем? Ето за това се захванах всичките тези неща, защото искам да промотирам превенция, искам да промотирам качествен начин на живот, искам да промотирам това, че много голяма част от решенията ни всъщност са наши собствени, не са на някаква съдба или някакви космически такива създания, наши решения и рефлектират върху това какво сме ние като организъм. Що се касае до превенцията, до дълголетието, много е важно качеството на живота, защото за мене ти можеш да живееш било то, защото има и генетичен компонент в старението, разбира се. Той не е толкова голям, колкото може би преди сме си мислили. Гледах някакъв подкаст на някакъв изследовател, който твърдеше, че това е около 10%. А сега с тези проценти никога не мога смело да се захвана и да твърдя, защото винаги се чудя кое е стоте, нали? За да кажем, че нещо е някакъв процент. Трябва да знаеш цялото. Трябва да знаем стоте. Аз не мисля, че трябва да сме толкова самонадеяни, не мислим, че сме разкодирали цялото това нещо. Не сме. Не мога да кажа, но то не е и толкова важно. Дали ще са 10, 15, 18%, няма толкова голямо значение. Генетичен фактор има, но основните фактори, които влияят, са всъщност какво правим, как живеем, с какво се храним, колко спим, колко се движим, какво е качеството на митохондриите ни като основен енергиен хъб. Митохондриите правят много повече от това, защото повечето хора powerhouses, нали? А енергийната централа не са само енергийна централа, те са регулировчик, те насочват енергийните потоци. А в някаква степен ние сме живи системи заради енергията, която енергийният поток, спрели енергийният поток, какво се случва? Настъпва смърт, нали така? И примерно, ако се поставим един мъртъв организъм, току-що загинал от един жив, каква е разликата? Каква е най-съществената разлика? Чисто молекулно няма съществена разлика, защото той все още не е почнал да се разгражда и така нататък. Но енергията е спряла да тече. Затова митохондриите трябва да бъдат разглеждани в контекста на разпределението на енергията, не просто произвеждането на енергия. И в този ред на мисли на всичко, което каза, има ли начин, ясен механизъм за забавяне на стареенето при запазване на доброто качество на живота? За мен основният механизъм за забавяне на стареенето е да направим така, че да имаме максимално добре работещи качествени митохондрии, защото аз основно в тази област инвестирам, разбирам, занимавам се с нея. Тоест, ако ние направим така, че нашите митохондрии първо се генерират качествено, т.е. се създават нови качествени митохондрии. Второ, те са ефективни и ефикасни. Трето, изчистваме, много важен момент, изчистваме увредените, защото това са много специфични цяла отчасти имунната система. Много често хората имунната система асоциират с битката с войниците, генералите, сблъсъка. Както и по рекламите. Това е така, но същевременно имунната система има много и ролята на полицай. Тя патрулира, тя чисти, тя наблюдава, тя гледа, тя е като един стражар, който гледа,
чака, детектира увредени или казва на кои клетки да започнат и процесите на апоптоза на клетъчното програмирано, клетъчно унищожаване, т.е. смърт, ако сигнализират, или детектира някакви такива канцерогенни туморни клетки, които могат да се превърнат в канцерогенни. И защо имунната система е един патрол, един патрулиращ агент, който също това усеща тези промени и всъщност подпомага. Между другото, интересно за имунната система, в момента се сетих за един конкретен пример, може да забравя, предполагам, че на хората ще им е интересно. Всъщност, какво правят, пак касае митохондриите и имунната система? Как всъщност туморните клетки, които предполагам повечето хора знаят, те са наши собствени клетки, които поради една или друга причина са видоизменени. Но често нашите имунни клетки ги хващат. Това са едни специални НК клетки, които аз лично в моята дисертация частично изследвам. Тези НК клетки, те детектират такива туморни и ги унищожават, най-общо казано. Да, обаче понякога какво се случва? Туморните клетки успяват да прилъжат и да откраднат буквално митохондриите на имунните клетки. Когато отидат в лимфните възли, където се получава ето това разпознаване специфично всъщност там имунните клетки разпознават кое е свое, кое е чуждо. В лимфните възли, в тези те се наричат вторични лимфоидни органи. Далака на същия принцип работи, сливиците, има и други такива. Но всъщност тези туморни клетки успяват да хайджакнат, да откраднат, да отвлекат митохондрии и учените какво са направили тогава? Сега не си спомням точно как са успели да трансферират митохондрии към тези клетки, към имунните клетки, и те са успели много по-успешно да се борят и да се справят с тези тумори или евентуално патогени. Да се върна на това, което, понеже се отплеснах малко, всъщност митохондриите за мен са наистина същественото в нашите клетки, което отговаря за дълголетието, за качествения начин на живот, за правилното разпределение на енергийните потоци и, разбира се, и комуникацията между клетките. Каза за почистването, каза за тази функция за почистването на клетките, които вече само вредят. Да. Има една много специфична прослойка клетки, които единствената им задачка е да унищожават всичко. Тоест, те до известна степен са преустановили своето действие, но функционират достатъчно, за да продължават да вредят сенесцентните клетки. Точно така. Прочистването на сенесцентни клетки, на мъртви, но зомби клетки, както те ги наричат, все още останали под някаква форма живи, вредящи на околната среда, може ли да се случи чрез автофагията? Да. И как трябва да се практикува, да обясним на хората, че автофагията е фастинга, така наречения фастинг, може така за да разберат на съвременен език, може би. Периодичното гладуване, което се прави като intermittent fasting или се прави като цялостен фастинг за определен период от време. Какъв е твоя съвет? Как да се използва фастинга, как да се използва гладуването, как би следвало да се използва от здрав човек, който няма клинично състояние, който не е болен и няма никакви увреждания, така че периодично да може да почиства, той да помага на организма си да си прочиства сенесцентните клетки. Сега аз искам да кажа, че не съм експерт в храненето, не съм експерт При теб, как действа? При мен, аз лично никога не съм гладувал. При мен е много интересно, защото аз мразя да гладувам. Просто съм изпадал в нервна криза, когато ми се е налагало, ходил съм. Даже си спомням една много интересна ситуация с една моя приятелка, ходихме да изкачваме Маловица. Ако щеш ми вярвай, буквално бяхме стигнали на 500 метра и аз просто се обърнах и казах: ние кога ще вечеря, кога ще ям аз? В смисъл, как така, аз няма да... Беше 6:30, аз вече всичко бях изчислил, кога ще се върнем до хижата, за да едем. И тя всъщност, ние докато стигнем, тя по-бавна, нали? И аз, съжалявам, трябва да се връщаме. И ако щеш ми вярвай, връщахме се, не изкачихме Маловица, после трябваше да се връщам следващото лято. Върна се, защото беше гладен. Абсолютно бях гладен. Просто аз не можех да пропусна ядене. Единствен път ми се случи така, че пропуснах вечеря поради много интересна ситуация, където си изпуснах полета и буквално всичките ми карти, нямах никакъв кеш, бях в Италия, всичките ми карти, дебитни и така нататък, просто и даже и телефона ми, всичко ми блокира изведнъж, много странно. И просто аз нямаше как да си купя нищо. Тази вечер аз не вечерях, примерно имах някаква форма на фастинг, 12, 14, 18 часа, не си спомням. Но много любопитно е, че след
Това гладуване, за мен това е гладуване. Аз да пропусна вечеря е наистина гладуване. Никога след това, събуждайки се, аз не съм се чувствал толкова пълен с енергия. Толкова много енергия имах. Честно ти го казвам, буквално изходих цялото разстояние от квартирата до летището. То беше някъде около 10 км. Даже не ми се ядеш, не ми се пиеше кафе, имах страшно много енергията. Това, което казват хората, със сигурност има наука зад него, но просто аз не съм специалиста, който да говори за фастинг, защото самия аз не го практикувам. Но ми хареса, че даде личен пример със себе си. Да, абсолютно. Абсолютно. Просто на мене моята физиология. Нещо, което искам само да кажа за хранителните режими, защото фастинга е вид хранителен режим, суплементацията, приема на добавки. Дори ако щеш тренировките, всичко това трябва да бъде, пак се връщам, персонализирано. Просто явно моята физиология работи изключително добре с начина, по който съм успял да я балансирам. Това е с правилна суплементация, с правилно хранене, с много специфичен режим на тренировки, с много специфичен режим на спане. Спането ми е много конкретно, много важно. Тренировките. Менталното състояние, защото за мен има 4, аз ги наричам като 4 основни стълба на здравословния начин на живот, на дълголетието, на качествения начин на живот. Това е първо храненето, в което аз не съм свръхексперт. Второ, съня. Трето, спорта, движението, активността. И четвърто, менталното здраве. Да се грижим за психиката, защото психосоматиката е неоспорим научно доказан факт. Аз даже мисля, че до известна степен четвъртото зависи от предните 3. И да, но и влияе върху тях. Това е понякога нещо, което хората, примерно, връщаме се отново на хормоните, не могат да разберат, без да казвам, да критикувам когото и да било. Но много са взаимосвързани нещата. И много често ме питат, добре, кое е първото? Сега, това ли влияе на митохондриите или еди си кое на Ама те си взаимно си влияят. Както хормоните са в един постоянен, непрекъснат контакт с различните таргетни и прицелни клетки, с жлезите, от които ги секретират и така нататък и така нататък. Тоест има взаимовръзки. Аз мисля, че да, прав си, но мисля, че менталното здраве, мисля, че това беше фактора, който... Четвъртия, да. Той изключително много влияе на всичко останало, защото менталното здраве... Веднага ти дам един пример. Хората често, когато се притеснят преди изпит, разстройство. Какво се случва? Защо? Какъв е този механизъм? Той е и физиологичен, защото за да имаш разстройство, трябва да ти реагира перисталтиката на червата поради една или друга причина. Да, обаче това е по директния контрол на нервната система. Коя е тая нервна система? Това е така наречената автономна нервна система, вегетативна нервна система, т.е. неволевата част на нервната система, парасимпатикова и симпатикова част. Тя е пък под влиянието на централната, на тази част от нервната система, която отговаря, ако щеш, за емоции, за мисъл, за всичките тези процеси, които са като че ли на върха на цялата пирамида. Тоест и тя може да повлияе. Психиката, психическото, мислите ни, аз лично, кога съм имал проблеми с съня, когато ми влезе мисъл в главата и не може да ми излезе от главата и просто не мога да заспя, чисто физиологично, аз нямам проблем, защото смятам, че чисто на хормонално, защото може би ти знаеш, но съня е едно хормонално регулирано цикъл, той циркаден ритъм се нарича. Основно между двата хормона мелатонин и кортизол. Това е всъщност две жлези, които регулират този баланс. Смело мога да кажа, че при мен е много добър, но влезе ли ми някаква мисъл, веднага психиката чрез нервната система започва да влияе. А и да не забравяме, че и всички жлези са и под действието на нервната система. А пък жлезите отделят хормоните, които пък отиват и казват на тъканите, органите какво да правят, как да се променят и така нататък. Тоест всичко е изключително свързано. И отново да се върна на фастинга, на диетите, на храненето, трябва да бъде базирано на някаква диагностика, ако щеш, просто на усещане, просто как се чувства, защото има хора, които пробват вегетарианството, аз съм вегетарианец, ужасно се чувстват, не им понася, не им е добре. При мен от 12 години се чувствам прекрасно, моята диета е ужасно въглехидратна, супер съм изчистен, нямам мазнини, имам страшно много енергия, това е нормално, подобри ми се качеството на съня, изчисти ми се и кожа и така нататък, но не при всеки това работи. Защото пък храната
пак казвам, в която не съм експерт, зависи и от много други фактори, зависи от чревна микробиота, това е тотално различна тема, която можем да отворим и да говорим, зависи от ензими, съвсем други биологично активни молекули, които правят други процеси и така нататък. Цветита Хербал – българската сила от природата. 100% натурални продукти, създадени в България с български суровини и максимална концентрация. Лабораторно тествани, сертифицирани и без компромиси в качеството. Вече над 10 години на пазара и над 1 милион доволни клиенти по света. Виж повече на цветитахербал.com. Много обичам вкуса на прясното мляко, признавам си, обаче имам кошмарно много проблеми. Ясно е какъв е случай, всъщност чисто еволюционно, това е доказано. Каква е ролята на млякото? Млякото има специфична конкретна роля. То е да изхранва бебето, когато е кърмаче, когато кърми. Тоест, млякото не е храна за възрастни. Това е причината, поради която аз, правейки си генетичен тест, цялостно екзомно секвениране, просто много исках да видя какво се случва при мен. То е огромно, колосално. Нали, други въпрос, цялата тази информация, дали пък не може да доведе и малко те филмира, нали, като видиш толкова много данни, които хем ти казват, че това може да се случи, хем ти казват, че е 15%, хем 50%, ти накрая малко се объркваш, нали? Но както и да е, веднага видях, нали, че имах един протеин, т.е. гена, който кодира информацията за този протеин, който пък се оказа много важен за синтезирането на лактазата, ензима, който разгражда лактозата, която всъщност предизвиква тази непоносимост, така да го наречем. При мен е с много, много ниско качество, така да го кажем. При повечето хора с годините тази непоносимост става все по-видима и все по-ясна, защото на нас млякото чисто еволюционно просто не ни трябва. Ние вече сме изградени, имаме си достатъчно антитела си, имаме достатъчно добре работеща имунна система, достатъчно добре работеща храносмилателна система, за да разчитаме, нали, на такъв тип хранителна храна, защото млякото е храна. Казваш за храната. Кажи ми малко повече за вашите хранителни добавки, които предлагате и с какво те се отличават от останалите, които са на пазара, защото веднага може да, дори по нещата, които четеш на опаковката, може да разбереш, че това е нещо различно. Не ти говорят на обичайния маркетингов език, на който всички са свикнали да говорят. Нали, не виждаш огромния надпис, който е 100%, 1000% увеличава, не знам си какво, с големите букви на капс, едно някой е заспал на капс на клавиатурата, нали, написано. Аз даже като видя някакви такива добавки по този начин представени на аудиторията, просто за мен това е някаква индикация, че нещо там не е както трябва. По принцип, това е малко сега философско, ще отговоря на въпрос добавките, но когато един човек не знае какво точно прави едно нещо или не знае какво говори, почва да, знаеш, да разтяга лукуми, да го пълни с информация, защото информацията е много силно средство за въздействие. Точно това днес се шегувах с колежката ми на работа. Нали, тя знае, че ще участвам в подкаст и казвам: Рони, представяш ли си да... Казах: ти осъзнаш, че аз 3 часа мога да говоря врели, не кипели, буквално да си говоря за някакви общи особено принципи. Човек като мен, който не е специалист. Именно. Викам, мога да стана една врачка буквално и да говоря какви ли нещо рутини, нали? Така че, когато един човек не знае какво прави едно нещо, той почва да говори просто рандъм неща, за да звучи като авторитет. Аз за това много харесвам и преди малко ти казах в предварителния разговор и след това ти го повторих и по време на вече съществения разговор, че много харесвам, когато някой ми каже, че нещо не знае и че не е сигурен в тази тема. Категорично. Супер, успокоявам се. Защото ако някой ми отговаря на всички въпроси и на всички въпроси казва, че е крайна инстанция и че това е другата сериозна индикация за мен, че нещо не е както трябва. Това е много плашещо някой да твърди, че разбира и знае всичко. Светят червени лампи навсякъде. Просто искаше ме, нали, както си говорихме, повече теми да захванем, но си казвам: не, това просто е съвсем различно нещо, което си трябва подготовката. За добавката ще бъда много конкретен, точен и ясен, защото това е идеята на суплементацията. Правя една вметка. Ние в момента с Радо и с други, разбира се, са автори, написахме и публикувахме една много интересна статия, която, ако ще ти изпратя копие на списанието, списание Ембриология се казва. Публикувахме за интелигентната суплементация като стратегия. Така, какво имам предвид? Суплементацията трябва да бъде много конкретна, специфична, индивидуална, персонализирана. Ние какво създаваме? Какви формули създаваме? Ние създаваме формули, които съдържат много конкретни молекули, които в нашия случай, защото ние не искаме да излизаме и да правим всичко. Ние не искаме да се занимаваме с всякакви там, ако щеш, магнези или други такива неща, които те си има ниша, нали? Има си качествени производители на това. Ние правим добавки или формули,
които таргетират директно митохондриите. Първата ни добавка, която създадохме Fundamentals, тя всъщност съдържа 3 основни молекули. Това са добре познатата, надявам се на повечето хора, коензим Q10, много добре позната и изучена молекула. Пиролохинолин хинон, която е също доста често срещана и добре позната, само че индивидуално се използва и в малко по-друг контекст. И най-новата, така да се каже, нашата звезда във формулата, това е една молекула, която е изключително интересна за мен, поради много причини. Уролитин А се казва тази молекула. С какво е интересна тя? Тя е интересна, защото е доста по-неизследвана от останалите. Първо, и като се появи в науката нещо, което е неизследвано, както бяха, както и продължава да бъдат стволовите клетки. Постоянно, знаеш, има такива моменти, както в момента са митохондриите, новата, те ги наричат по разни форми магията, което в някаква степен митохондриите са магически структури, защото те правят нещо, което никой друг не може да прави. Те взимат някаква енергия и я трансформират, пренасочват енергийните потоци. Никой друг това не може да го прави. Но уролитин А всъщност е много интересна, защото е слабо проучена. Много екипи по света работят върху нея. Тя е молекула, която участва в един много важен процес. Ето в момента стигаме до конкретните специфични неща, които правят тези 3 молекули. Коензим Q10, повечето хора най-вероятно знаят, е молекула, която е изключително важна част от така наречените електрон-транспортни вериги, или това са дихателните вериги в митохондриите. За да стигнат електроните, за да се произведе, по-скоро да се получи енергиен носител на енергията, защото енергия не се създава, знаеш, тя се трансформира точно така и се препредава. Всъщност ни трябват молекули, които са разположени по едни специални, по вътрешната мембрана на митохондриите, и тези молекули всъщност си предават електроните до момента, в който като най-електронегативен, т.е. най-алчен, така да го кажем, за електрони кислорода, приема тези електрони и всъщност се образува, между другото, вода. Тоест по този начин се използва кислорода и се неутрализира в някаква степен. Тоест, коензим Q10 е част от една от компонентите на тази верига. Тоест ние директно чрез коензим Q10 подпомагаме по-успешен пренос, даваме субстрат. Втората молекула, пиролохинолин хинон, е всъщност молекула, която често се използва в контекст на кардиоваскуларните, на тези сърдечно-съдовите метаболитни, защото те до голяма степен са метаболитни заболявания с цел подсилване на митохондриите в сърдечно-съдовата система, т.е. в техните мускулатурата, защото сърцето е един много сериозен мускул. Ти го знаеш. Както и самите кръвоносни съдове имат много, особено артериите имат много съмнително стабилен, дебел слой мускулатура, гладка мускулатура. Тоест, пиролохинолин хинон успява да участва в създаването на нови митохондрии, защото митохондриите се делят абсолютно независимо от деленето на клетката. Те си имат своя собствена ДНК, те си имат свой собствен механизъм, делят си се отделно от деленето на клетката, от генома на клетката. Всъщност с това помага тази молекула и тя има способността да вкарва мазнините като прекурсор т.е. като вместо да се използва примерно глюкоза или някакъв източник на глюкоза, се използват мазнини, които се вкарват в цикъла на Кребс. Това е цикъл, при който всъщност се генерира после в последствие АТФ, тази молекула носител на енергия. Те и протеините могат да използват, но това не е особено желателно, протеините да бъдат използвани за енергия. И третата ни съставка, уролитин А, тя всъщност има способността да участва в процеса, наречен митофагия. Ти спомена преди малко за автофагията, като един от индикаторите, между впрочем, т.е. способността на организма да автофагира, да изчиства тези така наречени зомби клетки. Това е механизъм, който също е типичен индикатор за биологично остаряване. Митофагията пък е процеса на изчистване на митохондриите, на увредените митохондрии. Могат да бъдат изключително опасни. Защо? Изпращат грешни, неподходящи сигнали на било то други вътреклетъчни структури или нарушават клетъчната, помагат за нарушаването на клетъчната сигнализация, защото клетките са в един непрекъснат, постоянен обмен на информация. Било то молекулна.
Какво би или станало, информация. ако има натрупване на такива остарели митохондрии? Ами, може да се случи точно това, може да се стигне до образуването на зомби клетки, може да се стигне до едно хронично възпаление, да речем, така наречения, може би си го чува като термин инфламаджинг. Инфламаджинг е едно константно, перманентно, персистиращо, слабо възпаление, защото както и за стреса, за който можем също да споменем някакви думи. Стреса, възпалението, изобщо всичките тези неща са физиологични реакции. Те не трябва да бъдат заклеймявани като нещо лошо, напротив, те имат конкретна роля. Както стрес, който да ни подготви, нали, за да се активира, примерно, увеличаването на глюкозата, в частност кортизола прави това нещо, нали, да подготвим за организма за старт. Точно нещо, така. да. Адреналин, нали, този fight or flight, нали, битката, готов си за битка. Въпросът е да не стане патологично. Тоест неизчистените митохондрии, те се акумулират и могат да доведат до недобре функциониращи клетки, а клетките в многоклетъчните организми са много специализирани. Те имат много конкретни специфични функции и трябва да осъществяват тези конкретни специфични функции. Друг също, между другото, сега отваря малка скоба, друг индикатор много важен за клетъчното старение и невъзможността на стволовите клетки да се регенерират и да дават началото на работещи, функциониращи, специализирани клетки. Но натрупването на увредените митохондрии може да доведе до грешни сигнали, сгрешена енергетика. Пак цитирам едно изследване, което наскоро излезе, което отново публикувах в LinkedIn. Това изследване свързва всъщност невродегенеративните заболявания, като някои от не всички, разбира се, като Алцхаймер, като Паркинсон, като депресия, бърнаут. Всичките се свързват с митохондриите. Дисфункция на митохондриите. Увредените митохондрии са дисфункционални митохондрии. Те водят точно до грешните сигнали, защото много често, когато говорим за метаболитни заболявания, за метаболитни такива проблеми, ние не знаем и то няма такава конкретна причина. Примерно фащаме някакъв ген или някаква молекула, ето примерно диабет тип 1, знаем, автоимунно разрушаване на бета-клетките, които произвеждат инсулин. Дарема в метаболитните, при метаболитния диабет тип 2 е със съвсем различен механизъм. То резултатът е горе-долу един и същ, но механизма е важен. Отново там съществена роля имат митохондриите, защото те са точно в метаболитен и енергиен хъб. Те казват до голяма степен какво да се случва. Дали скоро според теб